Идеята е да... Аз съм си прочела въпросите. Да. Това не са въпроси, просто теми, евентуално, които искам да обсъдим, защото нашата идея и след такъв тип е да показваме добрите примери, нещо, което се прави в спорта в България. И понеже, по мое наблюдение и мое лично мнение, вашия клуб е организиран по много добър начин. Да. Като, тук говоря чисто като любител, който е да играе тенис. И ми беше интересно въобще как сте го направили, как продължавате да поддържате структурата, не само, разбира се, инфраструктурата, ами от гледна точка на персонал също. Защото моето впечатление, когато дойда тук при вас, е, че е много организирано. Супер! Да. Но също така изглежда. И е подредено, и е така много приятно, примерно аз като любител, да дойда тук да играя любителски тенис един час. И първо да питам каква е структурата, как го правите това, че да е така добре организирате. Ами аз първо съм професионалистка, нали? И от тази гледна точка ми се иска всичко, което правя, да е направено добре. Мисля, че имам разбирането, че едно нещо, за да стане хубаво, трябва доста труд и доста знания от различни хора. И когато правя нови неща, въобще не подхождам с мнението, че аз, защото съм била добра в едно нещо, ще мога да бъда добра и в друго нещо. Тоест аз много обичам да питам. Да. И когато започнах да се занимавам конкретно с школата, с тенис школата ни, първото нещо, което направих, беше да попитам мои треньори, които са организирали такъв тип работа, как се прави. Ходих в Швейцария, ходих във Франция и обиколих различни клубове, за да видя как е организирана работата там. Започнах да чета някои учебници, започнах да гледам презентации и никога не съм имала мисленето, че като съм била много добра професионална тенисистка, ще мога да бъда и треньорка. Тоест имам този тип мислене. И така започна всичко. Това е било, може би, вече преди 10 на години. Моята първоначална идея беше просто да помогна на майка ми да си структурира по-добре школата, защото тя малко или много работеше по един по-старомоден начин, който вече не е актуален. И точно това се оказа и в нещата, които аз гледах, че има вече начин, тъй като тениса е по стария начин, децата се редат в редица, всички чакат да удрят и някакви много умни хора, още 80-те години, 90-те по-скоро във Франция, са видяли, че децата така губят интерес, чакат и измислят един по-нов начин на преподаване, в който още от самото начало децата се нареждат 2 срещу 2. И мен тези неща ми се сториха гениални, ми стана страшно интересно и оттам идеята беше да започнем да работим по този нов метод, да обучим треньорите да работят така и аз повече не се занимавам с това. Аз не съм, след като спрях да играя тенис, нямах особено желание да се занимавам с тенис, нали исках да си почина от всичко това. И след това имаше тук добър екип от хора, които поеха тази задача, но аз си останах в това нещо, защото през тези, не знам колко, 8, 9, 10 години има и грешки, които сме направили и аз си останах въвлечена в цялото нещо. Но така с този основен екип продължихме да развиваме тази школа и сега просто се опитваме да сме професионалисти във всяко едно отношение, да следваме добрите примери. Аз не вярвам, че ние може да измислим нещо гениално. Повечето си мисля, че повечето неща са измислени, но дори да са измислени не е много лесно да ги приложиш на практика. Аз имам някакъв мой житейски спортен опит, който мисля, че си е лично мой характерен за мен, с който мога да помагам и се опитвам да прилагам и тези неща, които аз знам. Смисъл какво е житейски спортен? По-скоро е разбиране за тениса и как се преподава тенис и какво... не казвам, че следвам само другите примери. Има си мои лични разбирания, но тези неща ги комбинирам. И за нас този екип, който е тук,
Последната година много се концентрирахме върху това да си обучаваме треньорите и за мен винаги много е било важно треньорите, които работят с малките деца, да са не само добри треньори, а да са и добри педагози. И всъщност моята работа в началото, първите срещи, които правихме тук, беше да четем статии на педагогически теми. Това е нещо, пак мое лично мнение, ще прекъсваме нещо, което според мен чисто педагогически елемент, и то не само, въобще даже аз в тениса нямам чак толкова мнения. Някой други спорта, някакъв педагогически елемент, по-липсва. Да, смисъл, това е много съществено. Това са лигавщини, нали, за много хора ги разбират какво е, какво това. Всъщност, нали, треньора се предполага, че той трябва да се разбира от спорта. И точно така. А всъщност изграждането на човек, нали, като характер, като ценности, като това се пренебрегва малко, нали, остава... Точно така, за мен двете неща са еднакво важни. Даже едното може би е да, защото едното... Повече не стават професионални спортисти. Точно така. Това бяха първите неща, на които аз попаднах, понеже аз тогава имах и мои деца и много се интересувах от деца, педагогика и покрай това нещо, нали, първите неща, които сме тук гледали и чели, едното беше, че едно дете, за да ти се довери, то трябва да му е приятно да идва тук и да му харесва спорта и играта. Ние тук, нали, почваме с караниците и викането и няма как да изградиш доверие с някой, ако той не му е приятно да е с тебе. Другите неща, които попаднахме, че примерно на 80% от децата на 13 годишна възраст отказват от спорта изобщо. Нали, такива неща, това беше отдавна, но за нас много е важно да обучаваме треньорите, да са добри тенис треньори и добри педагози. Ако не се лъжа, казаха, че всъщност е някакво изискване май при вас. За мен е изискване, да. Ние имаме... В смисъл да има някакво обучение на определен период. Има ли това нещо при вас? Ние имаме онбординг процес, т.е. как един човек влиза в екипа, дават му си неща за четене, след това три въпроса за всяко нещо, нали, какво... Те не са много неща, 4-5 материала са, но имаме процес, който един човек е прият в екипа и има там неща за четене, а след това Кичев, нали, от миналата година започва да прави много редовни обучения. Ние си правим тук вътрешни, иначе аз винаги съм окуражавала хората да изкарват ITF курсовете, нали, с вас работим, или каквито в България няма много курсове за тенис. Нали, това, което аз много не разбирам, това, което във ВИФ се прави и част от тези неща са хубави, но не са достатъчни. Сега има изисквания за тенис треньори, не знам как се нарича, ЦП или нещо в стил. Да, това е хубаво нещо и въобще нашите... Тоест аз винаги съм окуражавала хората да се обучават. Сега го правим повече вътрешно, но и на външно обучение ходим и това е било ключово за екипа. И затова нещата ти се получават добре. Да. Как подбирате хората? Кое е важно за вас? За нас са важни няколко неща. Нали, първо е добре да играят добре тенис. И след това минават през... имат определен брой часове, които трябва да изкарат, да минат през всичките програми. И след като минат през програмите имат материалите за четене, трябва да отговорят там на въпросите. Някой започва да работи тук, докато прави всичките неща, но стажа на корта, той си е вътрешния стаж, който е поне 20 часа. Той си минава преди да е назначен тук човек. Аз малко ги мъча с моето четене и какви други неща има. Накрая има нещо, нали, то не е изпит, но ти даваме 4 деца да видим как работиш с тях и там даваме препоръки. И след това, горе-долу, това е процеса. Той си е описан, има го разписан. Има го като процедура. Има го като процедура, да. Добре са ни измислени нещата, според мен. Сега се изисква от нас винаги да си ги спазваме. А кой го следи това? Каква е структурата? Това основно от тази година и го отговаря за това. Той прави
и обученията на корпи с треньорите. Те бяха според мен много хубави. Просто се отрази на целия екип много приятно, защото така трябваше всички да мислим, да участваме. Да. До миналата година и аз съм подбирала треньори, но реших, че не отделям достатъчно време. Аз до някъде си избрах материалите за четене, аз много държа на няколко неща. И така, че аз не участвам в нищо оперативно, не правя нищо ежедневно, по-скоро така идейно съблюдавам всичко да се случва. За мен ключово е екипа да е силен. Нали? Аз по-скоро се опитвам да намеря хора, които да помагат на всичко това, което се опитвам да направим като визия, като мисия. Кое според теб е най-важно да бъде силен екипа? Да кажем, според мен е да има експертиза, разбира се, но после да има отдаденост към процеса. За да е силен екипа, според мен е много важно, може би за мен най-важното е след експертизата и човека да си разбира от нещото, да е много открит разговора, да може да си казваме всичко без да се притесняваме. Да. И нали, аз за това и когато давам материалите за четене, там има 3 въпроса. Какво ти хареса, какво не ти хареса и какво научи. Нали, аз не очаквам, че човек, който дойде в нашия екип, ние ще му нареждаме какво да прави. Аз абсолютно очаквам обратна връзка от хората да кажат какво може да подобрим. Това за мен е много важно. Аз в никакъв случай не мисля, че правя всичко много добре. Искам хора, които разбират повече от мен. Но виждам, че в България доста се притесняват хората да говорят. Много често обратната връзка се възприема като критика. Пък аз наистина я очаквам, искам да ми кажа. Това го имаш по принцип или от работата да ти, да кажа, от година с други треньорите, с които си работила чуждестранните? Не знам как се е развило това нещо у мен. Аз по принцип съм много любопитна и постоянно научавам нови неща, имам много интереси и никога, нали, редко имам усещането, че от нещо разбирам. Дори от тенис, мисля, че понякога. Затова по-скоро с всички неща, които правих след тениса, знам, че ако нямаш добър екип, нищо не можеш да направиш. Нещата се случват наистина, ако имаш добър екип. И за това, за мен, това е най-важното. Също в началото казах 10 години някъде, но тя всъщност компания от 20 години създава, нали така? От 2004, да, точно така. Аз тук говоря по-скоро за школата. Самата тенис школа на майка ми, тя съществува много преди клуба. Да. Тук това, за което говоря, е конкретно моето по-активно участие в самата тенис академия. Там, когато аз се включих, промених начинът, по който се преподава. И обучение, което направихме, беше с треньор от Гърция, който е възрастен мъж, който майка ми познава много добре, който аз така специално избрах, защото мислих, че от него ще може да приеме нови неща. Да. Те двамата са добри приятели, т.е. те можеха свободно да си говорят, тя да му каже, ти спи тия глупости. Това е в рамките на шегата, но така с него направихме 2 обучения. Той е много близък човек на семейство. От една страна той има много опит, вероятно участва в писането на учебниците, ITF учебниците, които сме работили с професионалисти, с малко деца. Моето участие тук беше просто да се подобри школата и мисля, че след това ще си тръгне, ще приключи пък. Реши да остана. Да. До някъде се наложи да остана, до някъде с хората, с които тук работим, имаме добра връзка отношения. Вероятно и те не бих искали да ги оставя и аз. Защото аз мислих, че съвпада с края на кариерата ти и този комплекс изграждането му и създаването. Мислих, че още от тогава е... От по-късно. Доста по-късно. Просто е съвпадение с края на кариерата ти. Обща идея, предполагам, на всички лиги. Да, това е, нали, тенис клуба е семейна идея и този проект започна още преди аз да спра да игра. Да.
Но там работата беше повече архитекти, строежи. Да. Ние сега правим втори курс, който е за тенис треньори. Той е начално ниво. Специални с и от тази година планираме да пуснем и специално с такава годишно обучение, защото при нас в колежа има двугодишно обучение, което се провежда за треньори. И имаме и ЦПО, с което правим кратки курсове. Съответно в направленията спорт, фитнес, кондиционно подготовка. И ти всъщност каза, според теб, какво е важно, но все пак съветваш нещо, върху което да наблегнем, някакъв съвет към хората, които планират да се запишат в обучението. Аз не съм много запозната с самите обучения. Самата аз вероятно трябва да изкарам едно, защото станах капитан на женския отбор, всъщност аз нямам никакво обучение, така че търся някакво, на което да се запиша, за да мога да кажа, че имам нещо. Не знам дали мога да отсея едно или две неща. Много зависи от темата. Може би аз това бих казала, че извън всичките тенис неща, които могат да се научат да се прилагат на корта, е ужасно важно да си изградиш връзката с детето или отбора или групата. И отново бих казала, че тази педагогическа част тя е изключително важна. И съм виждала в ITF курсовете. И там може, когато скараш level 3, вече където се занимаваш с професионалисти. И там съм виждала много приятни неща, но едното, което запомних, че е изключително важно какъв въпрос задаваш на детето, състезателя или отбора. Много е важно треньора да прави децата уверени и независими от треньора. Много често самите треньори са незрели личности, които имат нужда от някой да ги харесва, и професионалния тенис съм виждала много лоши примери, където състезатели изпадат в зависимост от треньора и не могат да играят без него. И предполагам, че не е в тениса, това и в живота, и в отношенията ни с хората се случва, но е много важно един треньор да намери начин да създаде един уверен човек, който може да се справя сам. Ти си временно тук само да помагаш. Обратното е, когато има един треньор бог и детето го гледа като... И това, за съжаление, много често се случва между мъж треньор и момиче, и тогава вече зависимостта е още по-голяма, и това много е лошо. Много е лошо, и там започва и този сексизъм, където им се внушава на момичетата, че са емоционални, че не могат да се справят. Това след това го слушам от коментаторите в телевизията с някакво отношение към женския спорт, и там това тук вече е една друга тема. Ролята на треньора е да те научи да се оправиш сам, а не обратно. Което особено в тениса се оправиш сам. Да, точно така. Добре, само върна малко. Ти каза, че за вас е много важно треньорите да играят добре тенис. Аз се белязвам и при нашата работа, че има много любители, включително и аз съм, които искат да се занимават като тенис инструктори, които предполагам, че тези любители не са тенисисти на много добро ниво. Тоест играят дълго време тенис, но сега ако играят с някой, който е бил състезател по тенис... може би ние в България сме свикнали, че всички треньори са добри състезатели. Да, според мен всъщност едно е състезател и треньор са две различни неща. Така е, да. И за това човек, който играе достатъчно добре, вероятно има достатъчно добри знания, и пак ще е треньор, особено с по-малките деца, там педагогическия подход е още по-важен. Знам, че в чужбина, например, не може навсякъде да намерят професионални тенисисти за треньори, и за това хора, които не са били състезатели, също могат да станат треньори. То даже и сред топ професионалисти има такива случаи, че са били състезатели.
Има тотално откачени случаи в професионалния тенис. Да, но тук говорим извън професионалния спорт, дали е окей хора, които не са били състезатели. Да, абсолютно окей, да, стига да имат достатъчно добре играят и да имат достатъчно база знания. Да, сега питам нещо, което за мен е много интересно и за нас, защото ние обучаваме кондиционни треньори и фитнес треньори, защото нашия основател е професор Карадедаров. И за мен е много интересно, че ти си, аз не го знаех между другото преди известно време, но че ти си работила с Пиер Павелини, който беше през цялата кариера кондиционен треньор на Роджер Федерер. Да. И в тенис света е признат като гуру в кондиционната подготовка. И да ми кажеш малко за това и въобще какво го отличава, да кажем, този човек като кондиционен треньор. И кое го прави така специален, защото и с Вавринка в един момент Федерер, като беше контузен, мисля, че той пак малко време беше на Вавринка. Той е все още с Вавринка. Той беше винаги с двамата. Така ли? Да, докато Роджер играеше, той си беше и с Вавринка и все още е с Вавринка. Всъщност ми е казал, че бъде с тях, докато спрат. Да. Нали, за един е спрят, другия още не. С Пиер се познавам от 17 годишна и тогава започнах да работя с него. А преди това работех с Янко Братанов и с него също имахме страхотни отношения. С Пиер просто станахме много добри приятели. Всъщност в един момент сме били толкова близки, че аз не исках той да пътува с мен по тенис турнири. Всъщност той е пътувал с мен по немалко тенис турнири, и аз съм разчитала на него, нали, да ми бъде подкрепа и за тенис. Защото той беше доста запознат с моите борби и Пиер всъщност е бил доста добър педагог. Той е изключително човечен, много е мъдър, за това много ми е помагал. Иначе чисто физическата работа с Пиер е била винаги доста интересна, защото той често измисляше нови неща. Ние толкова много сме прекарвали време с него, че наистина понякога сме си писвали и заради това той си е някакси един вид артист, защото доста измисляше нови неща. На тренировки, да. Аз мисля, че когато аз работех с него, не много тенисисти правиха ОФП тогава. Мисля, че бяхме, нали, спомняли с Катини от първите, които много наблягаха на ОФП-то. Беше много важно. И Пиер, накрая, когато последните години, там вече абсолютно всичко правих на корта. Ако имало интервални тренировки, почти повече не сме правили писти, бягания, всичко случваше на корта. И това, което си спомням, че често съм правила, примерно, нещо отстрани на корта или бягане или щанги, след това излизах и играех. Да. И това ми бяха интервалните тренировки, понеже за мен беше много важно да не се стягам и да съм отпусната. Тогава, когато правихме тези тренировки, когато си много уморен и трябва да играеш тенис и не са ти останали никакви сили, единственият начин да играеш тенис е ако си много отпуснат. Да, тренировката е съобразена през играта. Точно така. Истината е, че не съм много вниквала в това, което правим. Все още имам някакви от плановете вкъщи, защото аз винаги имах план за тренировката, когато не е бил с мен, нали, тогава имаше факсове и всичко беше в едни хотелски факсове, които получаваш на рецепцията на хотела. Просто станахме доста близки и това са доста години. Значи 13 години съм тренирала с него и така се чуваме сравнително редовно все още. Но не знам точно какъв му е метод или концепция. Да, просто твоята... Аз не исках да мисля и за това, исках да мога да се доверя на някой, просто да отида на пистите или на корта и да правя каквото му кажат и не исках много да знам защо го правя. Всъщност кондиционната подготовка, нали, по-физическата, нали, професионалния спорт вече е неизменна. Да, абсолютно. Макар че в България, нали, при нас има интерес към, разбира се, все по-голям към нашето обучение, но сякаш се още в много школи, в различни спортове отсъства такъв човек,
който се занимава, да кажем, само с кондиционна подготовка или са много малко. Да кажем, в отборните спортове един треньор един кондиционен треньор работи с няколко отбора, защото школата, примерно, не осигурява на всеки отбор. Да, мисля, че все повече има разбиране за това. Поне децата, които тренират по-сериозно тенис, мисля, че няма някой, който да не прави физическа подготовка. Като цяло в обществото ни децата много малко двигателна активност имат и това трябва да се промени. Да, даже вие имахте такъв, съм допадал на такъв тип, извинявай се. Клипчета някакви. Клипчета, които е тенис кондиция, тенис кардио, тенис ли беше? Да, нямаме кардио тенис. Да, добре. Цяло беше много приятно. Супер, за мен. Да, благодаря ти и успех. Благодаря и на вас.